Измина още един кръг от родния шампионат. Видяхме куп интересни мачове и любопитни резултати. Кой беше най-големия печеливш и имаше ли изненади в двубоите? Предстои да разберем. Кръгът започна на връх националния ни празник 3 март в столичния квартал Надежда, където среща си даваха тимовете на Локомотив София и ЦСКА 1948. Че тук рано-рано резултата в столичния квартал Надежда, открит Радослав Кирилов, се разписва. Още преди да са изтекли дебютните 120 секунди на този матч, ставаме свидетели на първото попадение. Тук на Антонио Вутов, който среща тялото на съперника футболист. Асана Топузов е за Радио Кирилов. Умар Баев със шут. Топката е във вратата. 2 на 0. Флага на Денис Соколов остава ниско долу, така че това попадение поне на този етап е зачетено. Ефективността, която тима на Тодор Янчев демонстрира днес, е направо убийствена. Умар Баев. Паса е към Мелито. 3 на 0. Първия корнер, до който гостите успяха да стигнат, води и до трети гол в техния актив, а във втори пореден матч Елитон се разписва. Възможност пред Юлиан Ненов, който обаче е спрян от Даниел Наумов. Слав Кирилов. Отлично заходи зад гърба му Ангел Лясков, който центрира. Топка към Георги Русев. Русев с добавка на два пъти. Александър Любенов се намесва. Тук обаче топката минава гол линията. Гол обаче очевидно няма да бъде зачетен. Или поне такъв, струва ми се, е сигнала, който Волен Чинков даде. Заради нарушение на Сердюк. След като отклони топката Евгений Сердюк, има съвсем минимално докосване от Дейвид Маленбана и това, струва ми се, няма как да е нарушение. Да, абсолютно. Гола остава, попадението е потвърдено. 4 на 0 за тима на ЦСКА 1948. Огневата мощ на ЦСКА 1948 ще става все по-сериозна. Както става и все по-сериозна разликата, с която гостите водят тази вечер, пак Сердюк се разписва 5 на 0. Георги Русев вече в наказателното поле. Това трябва да бъде дуспа. Алан Диас с безумно влизане в краката на Георги Русев. Легнал на шпагат, качи краката на Георги Русев. И съвсем логично, пред Волен Чинков нямаше друга алтернатива, освен да маркира дуспа. Чочев се засилва, стреля и изпраща топката във вратата. 6 на 0 за гостите. Отличен 6 за Тодор Янчев и ЦСКА 1948. С победа за ЦСКА 1948, 6 на 0 срещу Локомотив София, започва 22-я кръг в ФБет Лига. Съботният ден от 22-я кръг започва в слънчева Стара Загора, където БРО Ягон ще задължителни 3 точки срещу Септември. Дали отбора на Николай Киров щяха да пречупат младите момчета на Светослав Петров? Нека видим в следващите минути. Станалът с много мощен удар разполага Красимир Станов и го демонстрира в тази ситуация. Опит, който преминава над вратата на Иван Караджов.
Борислав Йорданов успя да прекара топката покрай Иван Арцов. Симеон Мечев в последствие не успя да продължи действията на броя в предни позиции. Топката обаче остава в притежание на хората на Николай Киров. Божидар Пенчев със страхотно първото докосване премина между двама противникови футболисти. Божидар Пенчев продължава да владее. Сана Гомес. Едно докосване към Вини Триболе. Топката е във вратата на Димитър Шейтанов. Получи се и рикошет. Тук обаче се сключва заслуга за това попадение. Трябва да отключим действията на Божидар Пенчев. Стрела на Димитър Костадинов преминава много-много близо до вратата на Иван Караджов. От Рамадан добре се докосване за Симеон Александров. Задържа за сега топката Симеон Александров, след което търси подаване. Хубав е паса на Симеон Александров. Добър е и завършващия изстрел. А Септември изравнява резултата. В 54-та минута включилия се като резерва в края на първото полувреме Димитър Костадинов не остави никакви шансове на Иван Караджов със своето изпълнение. Виждави движение на границата на наказателното поле от крайния защитник, след което не лош центрина към далечната града. Спас Георгиев с глава. Брилянтна намеса на Димитър Шейтанов. Мартин Ачков преследва Антуан Валоренски. Ачков с хубаво подаване към Мартин Петков. Ачков. Три действия от Тачков. Ще има ли завършващи стрел? Отговора е да, има и попадение. 2 на 1 за Септември. Мартин Петков в 85-та минута отбелязва второ попадение за състава на Септември. Добър рейд на Сана Гомес. Добро е подаването. Спас Георгиев може ли да завършва? Топката беше близо до гол линията. В крайна сметка попадението ще отиде на сметката на Калоян Кръстев. Попадението е отменено, така че Септември продължава да има аванс с 2 на 1 спрямо Берое. Знака на Радослав Гиджанов беше за засада. Септември стига до успех срещу Берое с 2 на 1. Отиваме и до морето, където във Варна Черно море посрещаше Пловдивския Ботев. Моряците искаха да се установят трайно в топ 6, докато канарчетата изкачване в класирането. Щеше ли да има победител срещата? Нека видим. Гол за Ботев Пловдив, 7 минута на срещата. Красиян Колев с дебютно попадение с жълто-черната фланелка пред погледа на екзалтираните привърженици на моряците. Хитър пас за Васил Панайотов, който вече е в наказателното поле. Мазир Сула ще може да стреля и да изравни резултата в 19-та минута. Черноморе отговаря подобаващо на предизвикателството и с малко късмет топката стига до осмицата на варненци Мазир Сула, който не сгреши от непосредствена близост. Центрирането е много добро. Виктор Генев стреля, само че в дясната града на Иван Дилгеров. Фалцово центриране, грешка в защитата на Черно море и това беше страхотна възможност за Ботев Пловдив. Много хубаво поемане на Емануел Уме, удар далечния ъгъл и 2 на 1 за Ботев Пловдив.
Виктор Попов бе надигран в 51-та минута и съобразителната игра и хитрия завършващ удар на Емануел Уме дават аванс на Ботев Пловдив. И това изглежда малко по-обещаващо за Черноморе. Тук ще има втори жълт картон за Тучук Фонади. Елементарна грешка от иначе изключително енергичен, изключително важния футболист в състава на Бруно Балтазар. Нов шанс обаче за Алжиреца оцели от буквално метър в ръката Виктор Генев и това ще бъде дуспа. Ясно е, че става въпрос за абсолютно неумишлена игра с ръка. Корнер. Центриране директно от Босанчич. Много хитро Алекс Фернандес получи възможност от Исмаил Иса да стреля. След това Виктор Попов влиза в наказателното поле. Търси Атанас Илиев. Надали има изненадани, че Мазир Сула праща топката фалцово и меко. Нов шанс за Исмаил Иса. Това няма да бъде гол. Попов за Сула. Перфектна възможност за Сула да центрира. Прави го достатъчно остро. Това би следвало вече да бъде гол за Черно море или пак не. Хидеет Ханкич с много феноменално спасяване е на път да остави трите точки за Ботев Пловдив. Краен резултат от тича Черно море срещу Ботев Пловдив. 1-2. Ерата след Тодор Неделев е с обещаващо начало, поне като резултат за жълто-черните. Безспорно съботния ден най-интересно щеше да бъде на стадион Българска армия. ЦСКА посрещаше пред пълни трибуни, оттърсили да се от шока в Кърджали тим на Локомотив Пловдив. Щяха ли да спънат шампионските амбиции на армейците, момчетата на Александър Томаш, или червените щяха да продължат победния си ход? Нека видим какво се случи в дербито на кръга. Тюкенс на зон ще стреля! Попадение за червените! В деветата минута номер 9 взривява трибуните на стадион Българска армия. Как обаче се стигна до това попадение? Отклонената топка от Джеферсон, Тобиас Хайн с много добра идея да комбинира с Джонатан Линцет. Тя не се получи по най-добрия начин. ЦСКА и в 85-та минута. Дуспа за ЦСКА.
отборите помежду си в безспорно един от най-дълго чаканите двубои в футболната пролет в FB Лига. Неделният ден започна във Враца, където безспорно местния Ботев беше приятната изненада на пролетния дял. Момчетата на Дани Моралес посрещаха Славия в сблъсък за безценни 3 точки и за двата отбора. Какво ще се случи, предстои да разберем. Перея. Първи случай, в който колумбиецът получи възможност да обстрелва Светослав Вуцов. Стандартните ситуации биха могли да наклонят везните в едната или другата посока. Краси Костов тук беше на път да вкара тима си в сериозни неприятности. Слепът поклъзване на Чавдар Ивайлов, който позволи на Галин Иванов да отнеме. Тони Тасев има ги опциите за Славия в тази акция. Тони Тасев! Този път градата помага на Красимир Костов, а след това и Антонио Георгиев спря Галин Иванов по пътя към попадението. Дали пък това сега не е шанса пред Ботев Враца? Брайан Перея покрай двама успява да премине. Въпросът е дали тук нямаше нарушение срещу Брайан Перея. Правилно изчака Кристиан Колев, за да види как ще се развие тази акция. Тук има червен картон за Велко Еленкович. Втори жълт картон на сметката на младия бърнител. Тумбак. Пак сблъсък, при който има проблеми за Ахмед Ахмедов. В случая след нарушение на Мартин Кавдански и червен картон. Още един в матча и той е на името на Мартин Кавдански. Мажуга намери начин да прекара топката за Мирослав Маринов. Възможност за Ботев Враца. Шанс за домакините. Брайан Перея, топката е във вратата. 1-0. 90-та минута, в последната минута от редовното време. Ботев Враца успява да нанесе своя удар. Драматичен завършък на този двубой, при който домакините успява да открият резултата. Няма никакъв спор за фала, който Момчил Цветанов извърши, а тази ситуация ще бъде преразгледана очевидно и за директен червен картон. Жълтия картон ще бъде отменен и Момчил Цветанов ще получи директен червен. Ако тима на Ботев Враца завоюва трите точки, отборът ще се скачи до 11-та позиция. Това се случва в този момент. Гола на Брайан Перея в 90-та минута прави така, че Ботев Враца да спечели срещу Славия с 1-0. Отиваме в Пазарджик, където на стадион Георги Бенковски предстоеше истински футболен празник. Тимът на Владимир Манчев търсеше първи успех от 20 години в елита в Пазарджик, докато отбора на Левски бе опрян до стената в търсене на задължителен успех. Щяха ли сините да сложат край на кошмарната серия? Нека видим. Роналдо. Хитър замисъл, за да намери Уелтън, не се получи. Филип Кръстев след това с настоятелни действия за Рикардиньо. Изстрел на Рикардиньо, 1-0 за Левски. В 18-та минута централният нападател на сините Рикардиньо бележи първото си попадение в официален побой. Уелтън, поредно нападение от ляво за Левски. Михайлов е срещу Уелтън. Той завършва индивидуално. Чудесен изстрел и чудесна намеса от страна на Петър Дебърлиев. Добро отиграване и хубав пас към Цунами. Остро подаване от Цунами. Много близо Рикардиньо до второ попадение. Топката преминава над края. Все пак има възможност за Нолсон Кюсунберг да завършва. Намеса и отбранител и от Петър Дебърлиев. Краев. Топка, която все пак стига до футболист на Левски. Илиан Стефанов е това. Неразбирателство в зелената отбрана. Илиан Стефанов рикошети и спасяване на Петър Дебърлиев.
поредно статично положение, което Кръстев изпълнява. Топка за Чандъров, тя премина над него. Възможност за завършващи изстрел. Гредата помогна първоначално, след това обаче Рикардиньо праща топката във вратата на Петър Дебърлиев за втори път. В 73-та минута идва и второто попадение на Рикардиньо. Сега Дебърлиев е тестван и то много-много сериозно. Левски успя да спечели с 2-0 визитата си на Хебър. Игор Тиаго в наказателното поле. С левия крак удар. Отново спасяване. Сега удар. Страхотен пропуск. Сега възможност за Десподов. Отстрани от вратата. Преслав Йорданов донесе победата на Пирин като гост на Лудогорец с гола си от Успа в края на първото полувреме. Футболният уикенд завърши в понеделник в Кърджали. Щяхме ли да видим отново резултатен двубой преди домакинство на Арда? Или Спартак Варна щеше да добави нови точки в битката за спасение? Предстои да разберем следващите минути. Доста твърдо влизане на Александър Цветков, който има жълт картон. Да видим какво ще реши Георги Кабаков. Той бърка към джобчето, което означава директен червен картон. Край на матча за Александър Цветков. Грешка обаче сега на Белусов. Коколов центрира в наказателното поле. Точката е отклонена 1-0. Арда излиза напред в резултата. А голмайстора сякаш се казва именно Станислав Иванов. Цонев подава към Тунгара. Тилев чака страни. Тунгара решава да действа. Само удара му е блокиран от Пламен Димов, ако не се лъжа. Прирането на Радослав Цонев. Тилев има възможност да стреля. Прави гол. Топката минава в страни. Ковачев. Васнандия очаква топката. Успява да надиграе свой съперник. Ковачев подава към Тилев. А това означава 2-0 за Арда. И общо взето в този момент интригата в матча приключва. Домакините успяват, макар и късно-късно в срещата, да реализират заветното второ попадение, което да успокои нещата.
победа с 2 на 0 за Арда над Спартак Варна. В изминалия 20